Кажи кой е по-назад и кой е по-напред. С 1000 долара момче ни се чувстваме добре. Гледам криминално, бягай по-добре. Всяка вечер ти се чудиш какво ли правя аз. Работя през нощта, правя пачка всеки час. Движа с лоши хора и на мене ни ми пука. Кухите ме дебнат пак, дай им го начукам. Мразиш ти говориш против мен и моите хора. Яд ми е защото ви зарязахте отбора. Сега завиждате, защото аз успях. Педалчета неща си пичките ви ги е пак. Кажете какво става, мъжки жени. Как сте два пъти с нас, помислихте че сте зади. Не си мислете че всичко лесно ще отмине. Запомнете ви едно, Йоро помни с години. Ръцете си вдигнете всички за маняците. Кажи сега кои са тука тарикатите. Къде са курвите и кой върти игрите? Маниаците са тук и прибираме парите. Ръцете си вдигнете всички за маняците. Кажи сега кои са тука тарикатите. Къде са курвите и кой върти игрите? Маниаците са тук и прибираме парите. Аз съм кучката, която не можеш да свалиш. Аз съм много яка кучка, с коя ще ме сравниш. Твоята пичка от мене те пази, защото от завист в краката ми лази. Кучка съм аз и на никой не давам, и за нищо на света аз Йоро не предавам. Това е шибан факт, не можеш да ни разделиш. Така че мазна куко, лягай си да спиш. Отново влиза в ритъм и отново пак забивам. Пия водка с каси си в тропик се напивам. Не пипай 2 пъти, не я търпай за ръката, защото зарад пепа ще разцепа главата. Хей, погледни се и добре си помисли. Не разбра ли, че не можеш с мене да си ти? С пари и без пари ти не можеш да ме имаш. Така че тъпо копеле, ходи да се шибаш. Ръцете си вдигнете всички за маняците. Кажи сега кои са тука тарикатите. Къде са курвите и кой върти игрите? Маниаците сме тук и прибираме парите. Ръцете си вдигнете всички за маняците. Кажи сега кои са тука тарикатите. Къде са курвите и кой върти игрите? Маниаците сме тук и прибираме парите. Главата ти се пръска от септемврийския трап. Да, точно така, защото всеки тук е гад. Не се ебавайте, защото ни сме луди. Познаваш ли добре криминалните маймуни? Весо и Стоян отново пак са тук. Не се заяждай, знаеш, ще те смажем бе буклук. Посата е тука и нас от купа. Който е срещу нас, ще му строшиме носа. Зидан Гергеленов продължавам да говоря. Да, той е с нас и адвоката на отбора. Да, той е човека, който нас ни оценява. И той е човека, който нас ни уважава. Ръцете си вдигнете всички за маняците. Кажи сега кои са тука тарикатите. Къде са курвите и кой върти игрите? Маниаците сме тук и прибираме парите. Ръцете си вдигнете всички за маняците. Кажи сега кои са тука тарикатите. Къде са курвите и кой върти игрите? Маниаците сме тук и прибираме парите. Ръцете си вдигнете всички за маняците. Кажи сега кои са тука тарикатите. Къде са курвите и кой върти игрите? Маниаците сме тук и прибираме парите. Ръцете си вдигнете всички за маняците. Кажи сега кои са тука тарикатите. Къде са курвите и кой върти игрите? Маниаците сме тук и прибираме парите.